И ние знаехме, че аз съм... А другите? Убиете, другите не знаеха. Кажи, бе, само трима човека сте знаели. Само тримата знаеха. Иначе, а, ти си този, бе, това е Ронката, бе, е, Рони, е, е Гарвана, ти си Гарвана. Всичките затворници си бяхме отвънка, а, карти, шах. И сте верно били в затвор. Смешки. Да, бе, верно. Там в дялското гъру. Да. Нали ти играеш брат на Владо? Вие сте много добри приятели, между другото. Добри приятели. Аз като видях там и викам, ето го лошия. А бех 100% бех сигурен. Иначе много готви беше... сериалът. Лекичко беше заложено в първи епизод, чак накрая да се покаже. Аха, да си кажеш, после това да те обърне, да. После това пак да те обърне, си кажеш, той е той, после това... Не, бе, не е той, той ясно, че не е той. И накрая това... излиза точно това. Ма не, между другото, там имаше много по-туисти, брат. Имаше. Но... Ма те бяха много подготвени с сценария. Това много рядко се случва. Просто аз, Владо и Теодора, ние знаехме от... Ние всички знаехме до, примерно, до 11 епизод. Всички, всичко знаехме. Но 12 епизод го бяхме чели само аз, тя и той. И ние знаехме, че аз съм... А другите? Убиеца, другите не знаеха. Кажи, бе, само трима човека сте знаели. Само тримата знаехме. Да. Е, да, и режисьора. Е, и така да е. А ти, духовнико други... и Вой. Да, ние го знаехме това. И общо взето, така като са нещата, човек може много по-лесно да си изгради ролята и да някакси да може да... Като знаеш от началото, еми, си лошия. Си знаеш, еми да, като знаеш въобще какво се случва, как да. Ще се развият нещата, как се завъртят. И тогава мога да ги прецениш. Малко да дадеш тук малко повече, тук по-малко, по-малко, по-малко. Тук да го играеш малко по-така. Аз винаги си мислил, брат, че всички знаят от самото начало. Да. И са такива, е, бах ти актьорите, бате сако. Човек, не ми се случва да снимам неща, дето не знам утре какво ще снимам. Ти, кажи, бе. Еми да, в смисъл. То сериал, очевидно не е бил така. Най-често така се случва. Най-често се случва, събирате се преди да почнат снимки, независимо колко са там сериите. Да. Четете два епизода, евентуално по някое време по средата ще прочетете още два, ама не се знае дали са готови и почват да идват такова вечерта, не знаеш утре точно какво ще снимаш, получаваш мейл, четеш, па не си доволен, па искаш нещо, то няма време. Е, каква та приятелска... Сини химикалки почваш точно преди кадър нещо да... Чакай, аз ти кажа това, ама не... И то тогава винаги си личи. А пък тук беше много, много добре, сценаристите и режисьорите бяха наясно. И беше много готино. Сега са снимали, чувам, втори. Да, и аз така разбрах. Ама Дяволско гърло ли се казваме, па снимам в Търново. Там, що па Дяволското гърло в Търново? Преместили се с Смолен в Търново. Може би не се казва вече, но се води така. И аз разбрах, че сега викам, сега ще бъдеш ли пак лоши. Кога беше? Вече беше отдавна. Беше 4-5, 6 години. Да, те го излъчиха преди 3. Да, значи преди кога сте 4 снимали? Нещо сме го снимали. Абе, аз между другото с жена ми много, много харесахме и го гледахме много внимателно този сериал. Аз много харесах колата на Владо, на Карамазов. Извинявай, че говоря в имена, защото аз не помня имена от филмите. Ма то, примерно, кое, как е по-добре. Казва... Знаеш колко често ми се случва по... Не, сега вече по крайкапките, вече не всички знаят, че съм Христо. Но... иначе, но иначе, а, ти си този, бе, това е Ронката, бе, е, Рони, е, е, Гарвана, ти си Гарвана. А пък сега поне хората знаят. Така го... Има някакъв плюс от капките, това е, че вече хората знаят, че си Христо. Че дори второто ми име знае, защото заради Христо Гърбов и ние там... Да, и трябва да се знае колко е кой Гърбов. Между другото, виж, че го продават за 7 бона, брат. Ти 500 лева са сложени да бъдат свалени, нали знаеш? Еми, да. И аз мислих да го купа това Форд, защото много харесах сериала. Мислих да го купа, обаче разгледах в детайлите и нещо не беше много читав. Еми, има преди, че Влад го е карал. Е... Потрошил ли го е? Еми, не, много харесах. Много харесва си. Мутурджия. Или поне беше. Сега вече е фотограф. Сега фотограф ли знам? Сега е фотограф. Той е такъв човек, дето като се забие в някаква сфера и бичи до край. Беше водолаз. След това беше, ама водолаз ти казвам, ходи там по Малдивите, насам, там пълни екипировки. След това, аре, бе. Да, он е любодил в същата рота. Наре, те много се запалват по тия неща. След това стана мутурджия, има две дукатите в тях и един кросов. Вече не ги кара, защото има проблеми с кръста. А, и сега е фотограф. И има брутални техники.
Сега си е накупил сигурно да, техника. Да. Маре, сега ти сме направили реклама на Владо. Той си има да жив, той да си достатъчно. Да, той, айде стига. Христо Петков ни е на гости. Кажи ми, кажи ми за сърцето на машината. Между другото, поздравления, братле, страхотна роля. Много благодаря. Направото намразих. Ма откровеното намразих. Даже в, има, понеже ние не мога да пускаме тия неща, има един момент, в който слизат, в който ви карат в Кремиковци и слизате от това и ти си извадил на работа и му викаш на я. Да, да, да. А о, брат, аз викам такъв, бате, аз ако бех такъв шех ти вкарам, майко. Обаче така го направи гадно, бате. И така, и гледаш после към, към другите затворници. Пипни, бе, мачи. Страшен изрът. Ай, брат, поудях тогава, викам, ай, той, Ицо, как ма дразни копе. Пред целия филм бях някой да го убие, бе. Това е супер. Много добра роля, брат. Издразни ма на Макс. Много, много беше яко. Който не го е гледал, филма да го гледа. Има го в HBO. Да. Това за мен е един от най-добрите български филми последните години, ако не и най-добрия. Толкова американски е направен, брат, че просто не можех да повярвам. Така хубаво е заснет, така хубаво е монтиран. Вие играете ненормално всичките, брат. И е... Тоя филм си заслужава. Беше яко, беше яко. Разказвай много за това. Това, това. Значи аз когато говорих с Марто, Мартин Макарев, режисьора, да, беше преди COVID. Се видяхме, той ми каза какво, каква му е идеята, еди какво си, еди що си. Оговорихме се, че ще направим нещо като проба, уа, еди какво си, казваме кой ще играе, викам супер, идеално. Те само имена, жестоко, брат. Жестоко. Бам, удари COVID-а. Затвориха ни локдауна. Да. Прибрахме се вкъщи с Лили и почнахме да се чуеме, викам си, затвориха и театъра, аз бях пред премиера и почнахме да търсиме онлайн работа, защото да, си викам, аз това не знам нещо колко време ще е такова. Аз нямам някакви огромни спестявания милиарди, в банката. Да. Седа. И беше такъв момента. И това беше, може би, кога? Кога, кога не затвориха? Април ли? Май ли? Април. Не. Април. Март-април. Март-април, да. Март-април. Март-април. И към края на май ми се обади Марто и вика, така и така, еди, какво си? Ние ще се пробваме юни месец да почнем снимки. Викам, верно ли, бе? Викам, верно ли, бе? Той вика, да, намерили сме едно място, една фабрика. Там ще сме всеки ден. Ще направим осветлението. То, това беше много якото, че ние нямахме да сменяме локации и такива неща. Да. Всеки ден си на едно и също място, отиваш рано сутринта, правят ти грима, влизаш и си там. И да, си в фабриката, в затвор. И от тогава, между другото, от този филм така ми тръгна, смисъл стана, значи заснех този филм, след това заснех, веднага след това заснех един с Виктор Божинов бягство. Бягство. Веднага, да, смисъл, свърших той тия снимки, имах два дена и отидох в Родопите и заснех за Оня. Да. След това заснех цял един на отдел издирване, да, целия сезон. Да. До края на годината се случи това. И, след, и още два късометражни филма. Силна там година. И, да, човек, 2020-та, дето хората казаха... Да. Пати спрялата година, аз се щупих. Да, да. Направо беше от филм на филм, сериал, под еди какво да, спе това. Много беше най-сигурната ми година. Като прочете този сценарий, какво си каза? Ами, скефих се. Между другото те... Толко ли е силен на хартия това нещо? Този? Ами, да. Макар, че на хартия винаги човек си представя едно, пък някой път се случва не толкова. Е, много се забавлявахме, човек. Ние бяхме само момчета, всички сме си приятели. Брутален филм. Това бяха, ние докато не снимахме, докато примерно докато не снимаха затворниците, а снимаха полицаите там и войниците, всичките затворници си бяхме отвънка, карти, шах, сте верно били смешки, лигня. Просто беше, бяхме такава много сплотена групичка и много хубаво, много хубаво си прекарахме. Единствената ми забележка е, че взеха македонеца за тази роля. Не си прав. Не, аз не знам дали са... Не казвам грешка. За мен, ако има грешка... Бих иска да го изиграе голем българин това. Ако има грешка, говора, според мен, беше грешка, не знам в, дали. В това с това, че искаха да го направят по-голям, отколкото е. По-голям. Защото той не е малък човек. Да, ма не е мускулист. Той е голям. Той е голям и
Можеше без това, аз му казах още в началото на Марта, защото те искат да направят и мене за тази роля. Да. Обаче аз като разбрах, че те искат да правят спецефекти и такива неща, им казах, я си ми дайте иглата. Копале е ненормално. А пък вие се занимавайте с спецефекти и с такова. Аз си играя тоя пълен урод. Тотален урод, брат. Брате, гледайте от този филм, ти направо си вбесяваш там, брат. Много забавно беше. И между другото и Ивайло Христов, който играе Даскала. Той рано се оттегля от филма, но... Е, да, обаче той супер много помогна на филма, защото той има много опит в тия неща и той около него някакси, защото и героя му е такъв, който сплотява някакси всички затворници, и той самия някакси ни сплоти като екип много и беше много забавно. А добре, като играеш такава роля, а ти си за лошия перфектен, ти си ледения бът. В кетч така ледения, нали? Но ти си ледения, ти си ултимейт лошия. Сега трябва да ти дадат зажително роля, в която си добрия бът. Еми, аз имам в този филм, в който, макар че не мога да кажа, че там е добрия, в този филм Смирен, играе нещо съвсем различно. Играе един общо взето Хрисим, човек, който дори е леко, как да кажа, с духан мухлю. Общо взето. И поне така изглежда. Ето. Това няма нищо... Да, не мяза на иглата. Нищо бед бой в него. Но... Не знам, аз имам малък. Как да кажа? Сладки са ми тия. Винаги са по-сладки тия роли, които са на... Има ли повече свобода в него? Или какво има в него? Еми имаш, защото може да си разгърнеш въображението. Аз никога не мога да си позволя да правя нещата, които иглата прави. Е, или, примерно, да. Рони от под прикритие, тоя изрод, който прави. Защото и тогава вече влизаш в едно такова, дето ти самия не можеш да си позволиш да си такъв. Да. И мога да влезеш да се... Да се разгърнеш. Да. И си готов на всякакви изръщи. Няма никакви проблеми. Да, тия роли са някакси по-благодатни за игра. Докато винаги е по-тегаво да играеш някакси... как да кажа? Добрия човек от Сечуан. Да, не, защото, нали, Babyface-а той винаги е накрая запомнен от филма, но конкретно в този филм, брат, ти просто разбиваш всичко. Направо, всички правят много добри роли. Не мога, нали, сега да не кажем, че някой са дъни много. Защото па Юли Вергов... Ама ние имахме и време там. Бахти ролята. Ние имахме и време и там и много да репетираме. Се филм, някакси никой нямаше никакви задължения, разбираш. Нямаш представления, нямаш нищо. Свободата. И ние имахме, сигурно, 2 седмици четохме сценария. Всеки ден се събирахме. Маса, да. Да, и всеки казва, примерно, това не ме кефи, това мисля, че не е еди какво си. Това по принцип е страшен лукс. Това никога не можеш. Няма никога време за такова нещо. Нито някой ще го отдели, нито ти ще го можеш да го намериш, защото ти постоянно си заед с някакви други неща, които трябва да правиш.